А ти ще тогава. Къде са тук? На 31 става, бабе. На 29. Майки, коя песен? Ма трябва дължал. Честит рожден, бабо! Честит рожден ден, бабо! Честит рожден ден, дея Таня! Честит рожден ден, бабо! Да, бутни го ти. Кой го бутне? Аре, колко съм аз бе искам. Честит рожден ден, тара-тарайна. Айде. Да изгорим цялата къща. Искам да изгориме цялата къща. Ще духа ми всички, тя ще огасне. Добре, че ще. Кой му е дал? Готови, старт! Честит рожден ден, бабо! Честит рожден ден, бабо! Честит рожден. Ма баба Майки духа свищи. Що баба Майки? Тя баба. Ами че що? Аре, баба да духне сега. Айде баба да духне Айде се. пак сега махните. Айде пак. Има и за очи ги път. Тук. Ще да ли зони? Браво, браво. Браво на майките. Нали има индица ми се палят на Тя много? баба. Къде? Да, и да не ще пак още баба. На майките. Тук. Кой се специализира? После искам. Мани. Майде ли папа? Може ли сме? Айде, ще помагаш ли да раздаваш тортите? Да, баба, вили си. Въпреки, че си много изморена. Айде сега, ела тук.